Здравейте, любители на хардуера! Името ми е Антон Генчев и заедно с екипа на Spacewar ще разгледаме 17-бутонната мишка Naga, произведена от Razer. Мишката е придружавана от много инструкции за ползване и сертификати, калъвче за съхранението им, рекламни брошури, стикери с логото на Razer и каталог на други техни продукти. Поради огромното количество бутони, което е събрано в тази мишка, производителят е предвидил лепенки, които помагат за използването им. Това са гумирани кръчета, които се залепят върху бутоните. Ето някои препоръчителни системи. Размерите на мишката са 116 мм дължина, 69 широчина и 42 височина. На лице са, разбира се, и стандартните бутони ляв, десен и скролчест бутон. В скрола има светодиод, който може да се изключва софтуерно. Тук отляво са разположени още два бутона. Те са и най-трудни за достигане. Отгоре е гравирано логото на Razer с пулсиращо осветление. Разбира се, приложеният софтуер командва и този светодиод. Лявата страна е черна и гланцирана. Това спомага за перфектни дизайн, но по повърхността остават отпечатъци. А ето и най-голямото предимство на мишката. 12 бутона, предназначени за работа с палеца. Отново осветени от диоди, които също могат да се изключват софтуерно. Отдясно Naga също е гланцирана. Това е улей, по който се подпира безименния пръст. Като захват е много удобно за хора с стандартно големи ръце. Тук е мястото да се обърне внимание, че тази мишка определено не е предназначена за левичари. Една тефлонова подложка обхваща почти цялата мишка. Тук е разположен лазера. Чрез това копче се сменят двата стандарта на цифровия блок, както е оказано на кутията. Лазера разполага с максимална чувствителност от 5600 dpi. Максималната скорост е 200 инча за секунда, а времето за реакции е сведено до 1 милисекунда. Razer са се погрижили и за максимална защита от прекъсване на кабела, който свързва машината с компютърната система. USB накрайникът е позлатен с цел по-бърз обмен на данни. Не може да се каже, че софтуера предлага някакви екстравагантни опции. Възможностите са сведени до промяна на DPI, изключване и включване на вече показваните светодиоди, както и бързо и лесно сваляне на адони за съответните MMO игри, които желаете. Полезна функция би била възможността за промяна на бутоните не само в определени игри, а и в операционната система. Razer Naga е ориентирана предимно за MMO геймерите, но се справя сравнително добре и с First Person шутерите. Чрез гумираните кръчета, за които споменах в началото, след 10-15 часа вече напълно се свиква с всички функции на мишока. Ако вашата страст е World of Warcraft, тогава безспорно е една много добра мишка, която със сигурност ще оцените. Но ориентираните към Counter-Strike е най-добре да погледнете към други подходящи за този стил продукти на Razer. Ако се интересувате от подобни видеоревюта и най-новата информация от света на хардуера, моля посетете нашия сайт, чийто адрес е изписан на екрана. В случай, че имате хардуерен проблем, не се притеснявайте да използвате форума или да ни пишете.